Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две състезания, след което един кратък, но доста забавен LTS и накрая завършваме с още едно състезание. Също така за хората, които искат да си пишат с мен, линка моя Discord ще сложа долу в описанието и ако искате да видите възможно най-скоро следващият епизод на GTA 5 Online, не забравяйте да струшите лайк бутона! Мама мия! С какво сме ние, бе? Човек, аз не мога да видя... Вау! По това нещо мога да ходя прав. Let's go! Мале! То това нещо без буст май няма да мога да върви изобщо. Олеле. Олеле. Давай. Давай. Ще малко до буста. А така. Не, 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 не. Държа се, държа се. А! Пак с невидими рампички. Ей! А, тук сега сме пеша. Това ако беше на GTA моб. Просто... Щяха да ни отнесат. Тук те прескочих. И сега сме на какво? Пак пеша. Към хеликоптера. И финиша. Той е надолу. Уху! Еми хора! Finish him, bitches! Олеле! Сега падаме надолу ли? Еми, айде надолу тогава. Е, няма що! Как така ме спал на мен, бе? Ужас! Да му се не види, започвам от последната позиция с Лудия. Еми, добре. Така малко буз да хванем. С какво нещо съм аз, бе? А, с нищо. Забравих, че това е порталче. Към отвъдното. Олеле, какви са тия бараки? Мале, мале, мале. О, вече просто като видя да няма път и ми става лошо. О, айде. С кола отново. Хух, супер. Обаче има и препятствия. Найс. Интересна работа. Не! Теми, завъртях се. Нищо. Ай, сега ще се върнем в играта. Айде, пак на някъде си отиваме. И пак на някъде си. Оу, оу, оу! Чакайте да си пусна поне сирените. До този момент. Оп, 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 оп.
Това изглежда доста интересно състезание. Давай! Ох, нещо ме удари. Тази кола е наистина опасна. Оу! Оу! И... First person, please! Няма! Защо? Оп, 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 оп. Сега на какво се правим? Ей! Мале, гледайте как ме минаха! Ужас! Как си бях втори? И така изведнъж четвърти. Е, няма що. Еми, нищо да е. GG. Олеле. Сериозно ли сега ще ни отнесете с самолети? Мале, самолетчетата идват. Това не е никак добре. Опа, разминах се с някой. Хайде, моето момче, давай. Карай, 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 карай. Не, някой идва зад мен, май. Опа, мишката ми. О, о, о! What? Човек! Човек, не мога! Мале! Мале! Това беше най-невероятното оживяване ever! Човек! Искам после да го видиш! Той ми бутна колелото, колелото ми отлетя, аз падах от колелото и паднах на платформата! Вау! Само дето сега съм без моторче, моторче пък аз с колело. Пеша. От някъде чувам самолет обаче. Ой, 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 ой. Не, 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 разкари се мен. What? Човек, какво става, бе? Не. Мале. Оле, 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 не, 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 тук вече нямаше как. Айде, бе. А така, о не, не, майко! А така! Ай! Не ми се зависи от тука. Леле, леле, няма защото всички сме един за друг. Оооо, това беше много накосъм. Нищо не виждам. Олеле, олеле. Добре, за момента без фейлове. Оу. Това тук беше опасно обаче. Мале, пирамида ли влизаме? Какво е това за бога? Illuminati confirmed. Опала. Ууу.
Не. Тука за много малко да умра. Мале, тия тунели, колко ги мразя. Дето са цветните. Кой е зад мен, бе? Жокера? Кас. И скоро приключваме първата обиколка. Хм. Добре. Ей, какво беше това падане, бе? Човек се едно паднах от някакво дърво, като ябълка. Нямаше то. Еми, втора обиколка. Let's go. Да. Сега чакаме само някой пред нас за филма или да го настигна. Опала. Вие не сте кой знае колко напред. Ей, Жокерче, няма да ми казваш бай-бай. Е, сега ще мина. Тъпата рампа ме прецака. Супер е. А казах супер е. Пак съм си на шестото място. Ей, Жокерче. Ама но се блъснеш някъде. Ох, това тука беше гадно. Опа, опа. Давай кулички. Не. За малко се беше затворило. Опа, минахме простака. Това го направих идеално. И това също. И... Къде е Жокера, бе? Жокер! Защо си седми, бе, пич? Хи-хи! Аха, смееш се, смееш се! О, кой ме настига, бе, Джо? Джо, остави ме да живея, моля те! Ах, тази свирка само... клонска. Преди я и тука се обърнах при приземяването. Сега всичко идеално. Е, четвърта позиция. GG! И Джо веднага след мен. До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!